Мисля, че на всички грамотни хора им става ясно, че става въпрос за мафиотска структура, става въпрос за тенденциозно неразглеждане на дело, което е от национално значение. Става дума за ръкопис, свързан с залавянето на Васил Левски. Укрива се кмета на Карлово, укриват се престъпленията на кмета на Карлово, тъй като той 5 години не е завел този ръкопис като дарение в общината. Здравейте, българи! Аз съм Иван Тренев и правя изявление във връзка с произнасянето на Върховния административен съд по искането ни да бъде публикуван ръкописа на османиста Васил Шанов във връзка с предателството на Васил Левски. Ще си позволя да цитирам какво накратко е написано в решението на Върховния административен съд и защо се отказва да бъде публикуван ръкописа, както и защо губим делото. На 9 април 2025 година Върховният административен съд се произнася с определение по искането ни за достъп на ръкописа на Васил Шанов. Определението е номер 3752 по административното дело номер 1816-2025, а докладчика по делото е съдия Илияна Славовска. Делото отново не се разглежда по същество, а на процесуалното основание отново е прекратено. Мотивите на съда са, че сме подали жалбата един ден след изтичане на срока за жалбата, като направилно е приложен разпоредбата за броене на сроковете, която в член 60 алинея 5 от Гражданско-процесуалния кодекс определя броенето на срока да става. Цитирам: срокът, който се брои на дни, се изчислява от деня, следващия този, от който започва да тече срокът и изтича в края на последния ден. В нашия случай, българи, срокът е изтекъл в събота, неработен ден, и в този случай жалбата може да се подаде в първия работен ден, както и сме направили. Вместо това съдът, без да се съобразява посочения ред в цитираната разпоредба, започва да брои срока един ден по-рано и така определя по-къс срок, поради което постановява в определението си, че не е спазен срока на подаване на жалбата. Тоест, нито административния съд град София, нито Върховен административен съд имаме произнасяне с решение по същество, а и двете инстанции използват процесуални способи, за да не го разгледат. Или с две думи, в скоба, йезуитски способи. Тъй като става нерешен с сила на присъдено нещо, този толкова важен въпрос и поради силния интерес, ние ще направим ново искане за достъп до ръкописа, а може дори и няколко искания от различни хора и организации, за да видим дали и спрямо тях ще бъде приложена същата процесуална тактика, което води до неразглеждане на спора по същество. Има една доста интересно изречение в определението на Върховния административен съд и което ще ви прочита дословно, като остава на всеки сам да тълкува висотите на правната логика в него. Цитирам: съдът е пропуснал да остави без разглеждане същата, става дума за нашата жалба, но доколкото правилно е прекратил производството по делото, липсата на произнасяне в тази насока не води до извод за незаконосъобразност на определението. Мисля, че на всички грамотни хора им става ясно, че става въпрос за мафиотска структура, става въпрос за тенденциозно неразглеждане на дело, което е от национално значение. Става дума за ръкопис, свързан с залавянето на Васил Левски. Укрива се кмета на Карлово, укриват се престъпленията на кмета на Карлово, тъй като той 5 години не е завел този ръкопис като дарение в общината. Според Закона за културното наследство има риск този ръкопис да изчезне. Не е обследван ръкопис. Нито един историк не се е произнесъл по въпроса с ръкописа дали е от национално значение или не. Нито един историк днес не взима отношение във връзка с този ръкопис. Но въпреки това, музей Васил Левски, община Карлово и всички останали историци се разхождат и говорят голословно с надути бузи, разказвайки, че Васил Левски едва ли не е някакъв селски такъв синьок, здрав як българин, който едва ли не самодейно, читалищно се е захванал да прави някакви комитети. Това е Левски в техните очи. Или това е Левски според това, което им се задава да ви представят, да представят на нашите деца, за да може да няма национална идентичност, да няма национална сигурност, да няма национално обединение, да няма българи.
и да могат да ни мачкат, да могат да се произнасят всякакви такива псевдоинтелигенти и псевдоизследователи, които ще кажат, че народа е лош материал, народа е виновен, народа няма да се оправи, за да може да създадат един негативен, грешен егрегор, който да влияе върху съзнанието на българите и по този начин тук да вземат тази територия, да направят някакъв друг плацдарм, дали за военни действия между изтока и запада или пък да създадат нова държава, но да няма българи. Това ли искаше Левски? Нека да помислим всички българи върху това, което се случва днес с едно елементарно дело, което трябваше да бъде в полза на българите, да се публикува ръкописа във всички отношения и аспекти. Ние сме прави, искането да се прочете този ръкописен архив и да разберем дали Васил Шанов е прав във връзка с предателството на Левски, дали е открил нещо ново или не е прав. И да си получи заслуженото такива като кмета на Карлово Емил Кабаиванов, които днес, уважаеми българи, мародерстват не само с земята ни, не само с културно-историческото наследство, не само с кражбата на пари или присвояването на пари по линия на европроекти и разни други такива, но и с паметта на българите, с самия Васил Левски, с еманацията на българите. Най-великият българин, единственият българин, който е световен мъж, който са го признали титани като Ернесто Че Гевара, президенти като Шарл Дю Гол, учени руски академици световни като Дмитрий Лихачов, Лоренс Игълбъргър, сър Стивън Рънсиман и други интелигенти от целия свят. Разузнавачи историци като Мерсия Макдърмот, която прекарат над 30 години в България. Тези историци, които доволно взимат заплата от нашия джоб и пишат фалшива история, те нарекоха Левски един обикновен български, за нас, за Балканите, революционер. Той не е повлиял революционно на останалите европейски народи и личности. Това не е вярно според тях. Ето така го цензурират образа на Васил Левски. Но истината е една и тя ще ти проправи път, тя винаги ще ти проправи път. И докато има един българин, който се бори, истината винаги ще излиза наяве. И вярвам, че ще се обединим и ще успеем да се справим с кмета на Карлово и истината за Васил Левски ще пребъде. Амин.